Добре, пичове, аз съм Марк Пепе. Днес искам да отпратя това клипче към всички от Тродкрафт. Това е може би кандидатурата, която правя за трети път, а клипа го правя за може би пети вече. Не знам. Така. От няколко минути вече се мъча да направя няколко клипа. Така. Значи, това е първата къща, която я направих по много шантова идея, понеже ми хрумна. Защо не се опитам да направя някаква от тия по-новите къщи, по-газарските, и като завърших ми се получи това, което според мен изглежда брутално. Много ми харесва, защото по този начин, по който съм я направил до сега, много малко къщи съм правил по такъв начин, но къщата наистина много ми харесва и се гордея, че съм я направил, защото бих скриншотнал и бих го пратил в всички снимки на Майнкрафт. Но да, това ми е втората къща, която показах в миналия клип, когато се легавих, не трябваше, и се влиях от мнението на много хора и те ми казаха: направи това, направи онова. Не трябваше да правя повечето неща, излигавих се, като казах, че прозорците ми харесва, къщата цялата ми харесва, просто исках да се направя на интересен и не би го повторя, защото виждам нещо по-сериозно, ако се случи такова, няма какво да направя, нямам втори шанс. За малките неща има и повече, но за големите никога няма втори шанс. Но и с нея много се гордея, защото това е просто перфектна къща за мен. Не знам, ако си представя, че си направя всяка къща една с друга и то буквално такива, аз мога да направя цялата ми фантазия истинска. Но всеки знае, че билдинга е нещо малко по-трудно в Майнкрафт. Не е толкова лесно да правиш хубави билдове, защото от първия, от втория път не ти се получава, от третия трябват ти опити за да станеш добър билдър. Не казвам, че аз съм добър, просто умея да правя такива къщи. Но се гордея от това, което се получи. И да, искам да благодаря за втория шанс, който ми дадоха да се кандидатирам. Не втория, а третия шанс. Благодарен съм ви адски много и ако наистина влезна в сървъра, аз ще се държа сериозно. Ще се опитвам всичко възможно да правя както трябва, да помагам и всичко, което вие кажете, бих го спазвал. Но да, аз съм напълно съгласен с това, което каза Некролайт миналия път, че не трябва да я показвам отвътре и да не казвам какво не ми харесва и какво ми харесва, защото цялата къща ми харесва, честно. Миналия път се излегавих, правих се неинтересен и просто ръчнах клипа нарочно. Но този път се постарах да направя нещо като хората, да говоря нормално, да не се легавя с тия глупости. Това не ми харесва и това ми харесва. Но да, надявам се този път да ви е харесало видеото от всичко, което направих. И чао! Надявам се, ако ми приемете, да се видим другия път. Чао, хора! И всички са хора, но чао!